Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни събра отново на молитва. Я вярваме, че Ти си пред нас със Твоя Дух и затова Те молиме, благослови ни, помилвай ни, подари ни благодат за молитва, благодат за слушане, благодат за хваление. Бъди милостив към нас, ние сме човеци, много неща се грешаваме. Молиме Те за Твоята милост, молиме Те да ни изпрати Святия Дух в това събрание, според Твоите обещания, да ни припомни всичко, що Ти си ни говорил. Душе Святи, призоваваме Твоето присъствие на това място, бъди с нас, ръководи ни, помагай ни, изобличавай ни, насърчавай ни, утешавай ни и изцарявай ни. И спасявай ни, Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, че си посред нас. Докосвай всеки един от присъстващите, който прекрачи прага на Твоя молитвен дом, да бъде благословен и от какъвто проблем има да бъде разрешени проблемите му. И знаем, че има хора с семейни проблеми, с жилищни проблеми, проблеми в работата, в бизнеса, Господи, по всички сфери в живота ни, действай с благословение от Теб, защото когато една работа е благословена, тя не е само с радост и мир, но и с благословение за околните. Нека всеки от нас, кой където работи, където живее, да бъде за благословение на тия, които са около нас. И затова Те молиме за нашите родини, нашите приятели, съседи. Привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите. Благодарим Ти за Словото, благодарим Ти за здравето, благодарим Ти за милостта, която показваш към нас. Поклон на Святото Ти име, Свята Тройце, поклон на името Ти. Амин. Като се моли за различна благодат, пак виждам Слънчо Глед. Слънчо Глед. Тонзят нож на стража, небето много се зли. Една се спуска, по ниско слиза и силно, силно върси. Ни пред очарите, малко село, то църквата малка, малка.
Yeah.
Yeah.
послание на Светия апостол Петра, 2 глава. И тъй като оставите всяка злоба и всяко коварство, всяко лицемерие, завист и клевета, като новородени младенци ламтете за неподправеното словесно мляко, та с него да пораснете за спасение. Защото вкусихте, че Господ е благ, като пристъпвате към Него, живият камък, от човеци отвърлен, но от Бога избран, драгоценен. И вие сами, като живи камъни, съграждайте от себе си духовен дом, свето свещенство, за да принесете духовни жертви, благоприятни Богу, чрез Исуса Христа. Ето защо в Писанието е казано, ето полагам в Сион, край ъгълен камък, избран драгоценен, и който вярва в него, няма да се посрами. И така, за нас, вярващите, той е драгоценност. А за невярващите е камъкът, който отхвърлиха зидарите, но който стана глава на ъгъла, и камъкът за препъване, и камък за съблазън. О който са те препъват, като се не покоряват на Словото, за това са и отредени. Но вие сте род избран, царствено свещенство, народ свят, люди придобити, за да възвестите съвършенствата на Оногова, който ви е призвал от тъмнина в чудната своя светлина. Вие именно, които някога бяхте не народ, а сега сте народ Божий, който бяхте непомилвани, а сега помилвани. Възлюбени, моля ви, като пришълци и странници, да отбягвате от плоските похоти, които воюват против душата. Имайки помежду си добри обноски сред езичниците, та те, кога ви корят като злосторници, щом видят добрите ви дела да прославят Бога в деня на посещението. И тъй, подчинявайте се на всяко човешко началство, заради Господа, било на цар, било на върховна власт, било на управници, като на пращани от Него за наказание на злосторници и за похвала на добротворци. Защото такава е волята Божия, с добротворство да обуздаваме невежеството на безумните човеци. Като свободни, не като употребяващи свободата за було на зловата, а като раби Божии. Защото такава е волята Божия, с добротворство да обуздаваме невежеството на безумните човеци. Като свободни, но като употребяващи свободата за не като употребяващи свободата за було на зловата, а като раби Божии. Всеки го почитайте, братството обичайте, от Бога се бойте, цара почитайте. Слуги, покорявайте се с голям страх на господарите си, не само на добрите и кротките, а и на опърничавите. Защото това е угодно Богу, ако някой от съзнание за Бога принася скърби, като страда несправедливо. Тъй каква похвала, като търпите, кога ви бият за престъпления? Но ако търпите, кога правите добро и страдате, това е угодно Богу. Защото вие за това сте призвани, понеже и Христос пострада за вас, като остави нам пример, за да вървим по стъпките му. Той не стори грах, нито се намери лъст в устата му. Като го хулиха, той не отвръщаше с хули. Кога страдаше, не заплашваше, а предоставаше това на праведния съдия.
Той сам с тялото си възнесе нашите грехове на дървото, та, като умрем за греховете, да живеем за правдата. Чрез неговата рана се изцерихте. Защото бяхте като овци, заблуждаещи без пастир, но сега се завърнахте при пастира и пазителя на вашите души. Амин. Апостол Петър продължава да ни съветва да оставим всяка злоба, всяко коварство, всяко всичко, както се говори масово сега, всичко негативно и да ламтим към, обърнете внимание, не подправеното словесно мляко. Защото има много в този свят подправено словесно мляко. Подсладено Евангелие, което да се харесва на хората, което да гадричка слуха на хората, за да угажда на хората. Такова, каквото е Словото Божие. За него ламтете. Такова, каквото е. И затова ние препоръчваме да се чете Библията, да се чете Новия Завет, да се четат Евангелията. Повече да се чете. Повечко. И тогава това неподправено Слово ще поникне в душите ни и ще даде добър плод. Защото подправеното Слово също ще поникне и ще даде лош плод. То ще даде лош плод. Това Слово, което е изопачено и е подправено, е нагласено да угажда на човеци, това Слово е подправено. Затова ние трябва да ламтим за неподправеното Слово Божие. Кое е това неподправено Слово? Неподправеното Слово е Божието Писание. Цялата Библия, цялото писание е Богом вдъхновено и полезно за поука, за наставление и за поправление. Но трябва да ламтим и за онова Слово, което директно идва от Святия Дух. Което обаче трябва да се покрива с това Слово. То винаги трябва да се сравнява като верен талон е Божието Слово на всички видения, откровения и съновидения. И всички дарби, те трябва да се покриват с това писано Слово. Но те трябва да ги има в църквата, защото така казва Божието Слово. На много места е писано. Ламтете за неподправено Слово. Копнейте за какво? За духовните дарби. Копнейте, копнеме ли? Не копнеме. Не копнеме, идват разни учители, едни от изток, едни от запад и почват да ни лъжат с разни чудеси. И ние гледаме чудеси и големи работи и викаме, а какво става тук? Какво става? Нощи слушаме един проповедник и казва, Корнилий му се е привидяло, вика нещо. На Корнилий нещо му се е привидяло. Вие вярвате ли, че на Корнилий нещо му се е привидяло? Еми това, дето му се е привидяло, му говори. И какво му говори? Извики Петър, който си имал на смара да дойде да ти говори думи, чрез които ще спасеш. Привидяло му се е на Петър нещо. Значи нито ето откъде отиват, къде се заблуждаваме и се обмотаваме в хората, когато слушаме такива проповеди. Той си говори, защото така е научен. Защото така са го научили в семинарията, в академията и са му казали. Видение, откровение са за Стария Завет. Сега си имаме Библия, имаме си семинария, имаме си доктори по богословие, имаме си професори, които ще ни кажат какво да правим. И какво ще ни кажат? Че ние сме най-правите. Ще ни кажат, че ние сме най-правите. И затова трябва да ламтим за това Слово. Да ламтим, да сме жадни. Нали? Някакъв проповедник казва, Господи, направи ни жадни.
Господ всичко да ни направи. Господи, направи ни смирени. Ами ще ни направи, като почва да ни пердаше и ние ще се смириме. Ами смири се, да смири се и стани смирен. Стани смирена. Защо Господ трябва да те прави смирен? А защо не сме жадни? Защото сме се напили с сладко вино или сме се напили с неща, които са от света и те са ни напълнили душите и когато ние мислиме и разсъждаваме, миналия път брат Димитър каза, разсъждавайте, разсъждавайте, разсъждавайте върху Словото. Ама какво да разсъждаваме, като в главите ни са мачове, политика, той е казал, он е там политик, обещал, па нищо не изпълнил. Ние се ядосваме, че не го е изпълнил. Защо е така? Защото даваме духа си, душата си, времето си на неща, които ще ни изложат. Ще ни изложат. И аз съм вървял по този път. Ще гледам някой филм. И почвам да го гледам и след малко нещо ще бъде още малко, още малко и ти украде времето и накрая разбираш, че всичко е лъжа, измама и суета. И затова ламтете за това слово. Ламтете, бъдете гладни и жадни. Защото ще пораснете. Как? Ама като четеме словото и то ще поникне в нас и даде добър плод. Как ще даде добър плод? Ами като на всяко място, по всяко време Святия Дух ни нашепва това слово. И то е в нас. И тогава ще се изграждаме като живи камъни в Божието домостроителство. Миналия път ви казах за този сън, че виждам един непостъргач с делани камъни. Ето Божието домостроителство. Господ иска всеки един от вас да бъде отделен камък. И ако не иска да бъде отделен, почва той да ни дела. Почва той да ни дела и затова казва, ако апостол Павел към евреите, ако вършите престъпления и не бивате изобличавани и наказвани, вие сте незаконно родени синове. Защото всеки баща наказва детето си и го бие и го наказва, за да го възпита и да го направи такъв какъвто иска. И какъв иска Господ да ни направи? Да приличаме на сина му. Това е Божията цел, запомнете го. Исус иска да ни направи да приличаме на сина му. Такива да бъдем. И долу, по-надолу ми обяснява какви трябва да бъдем. Когато ни хулат, да не отвръщаме на хулата. Когато ни бият, да оставиме праведният съдя да ни защити. Не сте ли опитали вече? Колко пъти са се опитвали да ни бият или да ни наказват как Господ се е справил с враговете ни? Как много леко се е справил с враговете. Ама тогава, когато ние се оставяме той да разреши проблем. А когато ние решиме да се разправяме, тогава Господ ни оставя. Укоряват ме, че съм давал примери от Корана. В Корана има един пример, където Мохамед върви с Али, неговият тъс, и по едно време го спира някакъв и почва да се кара с Мохамед. Ти бе, ти си така бе, ти си вземал от евреите, от християните и си направил една книга така, лъжиш хората, ти си такъв, ти си инакъв. И Мохамед мълчи. И тие го нападат, викат, крещат, но по едно време вече таман. Таман да се окроцат, Мохамед се обажда и вика, а па вие бе, вие за какви се мислите бе, вие юдеите, па вие християните, почва да се кара с те. И тъста му го зарязал и си тръгнал. Достига го Мохамед и вика,
Абе, ти защо ме остави? Ти я можеше да ме убият, бе. Ти защо ме остави? Тия хора можеше да ме убият. И той му каза, докато ти мълцеше, Бог прати, Аллах прати седем ангели да им запушват устата на уния. И тъмън им запушиха устата и ти се обади, вика, ангелите те оставиха, е па, щом ангелите те оставиха, та аз ще мога ли да ти помогна? Разбирате ли пулката каква е? Разбира се, това е приказ. Но, ако ние мълчиме, Господ ще им затвори устата. Ама обадиме ли се, почваме да се разправяме, геронтията вече е тръгнала. И така, когато ни хулят, трябва да приемаме, да мълчиме. Това е. Ама вие тогава ще бъдеме такива, как ги наричат, които като овчици, да, точно така иска Господ да бъдеме като овчици и накрая казват, че се връщаме при пастира. Не като кози, а като овци. Козите се бият. Те се... Може някоя коза да те удари, ако я закачиш. А ако настъпиш... Ако настъпиш някоя коза, тя ще се обърне и ще удари. Ако настъпиш овца, тя само ще избле и ще си отмине. По това се познават агънцата от козите. И така ние да бъдем граждани в това Божие домостроителство, като знаеме, че има един камък, крайъгълен, и от него до него и около него да се граждаме. И това е нашият Господ Исус Христос, когато зидарите отвърлиха, но Той стана глава на ъгъла. И днес хората продължават да го отвърлят, но ние трябва да се вграждаме в този строеж. Разбира се, зидарите не са само хората, ги тълкуват еврейския народ, но запомнете, защото много грешки се правят по този въпрос, се настроят хората срещу евреите и казват евреите, преди много години, може би, преди 50 години се срещнах с една сестра, която работеше в Държавната библиотека, библиотекарка, учена жена, с нея две висше образование. И слушаше ме много добре и накрая ми каза, брат Петре, аз съм убедена християнка, но мразя евреите. Така ли? Ти си учена жена, ти работиш в Държавната библиотека. Не си ли прочела нещо повече за евреите? Не. Евреите мразят християните. Прочела е некъде, че наистина свети Йоан Златоус казва, че всички ереси произлизат от синагогите. Всички ереси в света се раждат в синагогите. Там се раждат, се пръскат по целия свят. Еховисти, не знам какви, за да може да бъде унищожен християн. Сестро, сигурна ли си, че не обичаш християните? Сигурно това, юдеите, сигурно. Значи ти мразиш Дева Мария. Е, как ще я мрази? Към тя е еврейка. Е, как ще е еврейка? И ти мразиш Исус Христос, и Той по плът е еврей. Ами ти мразиш апостолите. Ма как ще мраза апостолите, бе? Ма те нали са християни? Ма те са християни, ама първите върховни апостоли са евреи. Първите 3000 църквата са евреи. Първите 5000 апостол Павел казва са голяма част са евреи. И така. А тя беше под влияние на едно, на една ерес в България, която и днес тайно съществува. На Добро Самаряните. В България има една организация Добро Самаряни. Те мразят евреите. Те считат, че евреите са виновни за всичко. А те са добрите самаряни. Добро Самаряни. Нямаме нищо против да бъдат добри самаряни. Но ако
мразим евреите, или мразим египтяните, или мразим сирийците, или мразим гърците, или мразим германците, или руснаците, ние вече не сме християни. Защо? Защото сме на страната на омразния, който учи хората да мразят. Да мразят. А Господ нас ни учи да обичаме. Аз ви казвах ви, за този пример съм го казвал, гледах на една конференция, пастир Бонке, идва при него един есисовец и казва: пълен съм с змии, мъчат ме, хапат ме, съскат в мене, моля ти се, помоли си за мене. Аз съм бивш есисовец, убивал съм евреите, съм ги фърлял в пещите и съм ги горел там. И Бонке се моли: Господи, как да се моля за това убиет? Той е бил от твоя народ. Как да се помоля за него? И чува: моли се, Бонке, помоли се за него. Помоли се, не мога, помоли се. Помоли се за този убиет. И когато той се помоли, нали, всичко това е снимано, се слезна долу, помоли се за него. Он есисовец се развика: свободен съм! Освободен съм, змиите и чезнаха, нема ги. И Бонки казва: разбирате ли Божията любов? Това иска от нас Господ. Тия, дето ни бият, дето ни правят номера, ограбват ни, лъжат ни, да ги обичам. Да ги обичам. Ма как да го обичам? Ма трябва да го обичам. Защото само Бог знае какво очаква оня човек, който бъде осъден. Непрогледен мрак. Цяла вечност в непрогледен мрак. Католиците са си нагласили едно учение, че ще има чистилище. Пърляте дявола в ада, в най-големия мрак, но там минават години, ти си плащаш, нали, години, плащаш си за греховете и накрая те освобождават и отиваш в рая. Даже има, съм чел някъде, някакъв пример, че имало в чистилището един убиец и един проповедник. На убиеца огъня горел много, там в котела и огъня горел много, а на проповедника малко горел. Обаче с времето на убиеца огъня започнал да гасне, да гасне, да гасне, а на проповедника започнал да ври котела, повече огъня да се разпава. Да се разпава. И той, на когото е дадено това откровение за чистилището, той пита: защо така? Ами защото убиеца убил един човек. Нали? Плаща си за греховете и лека по лека, нали, угасва огъня и той е свободен. А проповедника е проповядвал лъжливо учение. Проповядвал ерес. И като е умрял, е излагал десетина души и огъня му е малък. Но неговите проповеди се пръскат по целия свят и повече хора започват да вярват на лъжата и на ереста. И огъня му се разпалва още повече и още повече. И затова той, затова казва апостол Яков: да не бъдеме всички учители, защото ще получиме по-големо осъждение. Не бивайте мнозина учители. Защото като получиме лъжливо хората, ще отговаряме и тая лъжа си върви до като светува. Затова са дошли и такива еретици. Ари, Аполинари, ето ние чуваме сега. Нестори за тия
да не се нарича майката на Исус Богородица, а да се нарича Човекородица или Христородица. И тая ерес върви и целият протестантски свет е зароден с нея. Тя може да бъде Христородица, но не е Богородица. Тя не е родила Бог. А Исус какъв е? Бог. Бог. Или другата ерес. Това не е кръвта на Исус. А какво е? Символ. Ето, този символ върви и той, който го проповядва, пастира, като отиде в ада, ще му се разгарят това огън е все повече и повече, защото все повече и повече хора са заразени с този символ. С този символ. Няма символ. Символът означава директно обвинение срещу Исус, че Исус лъже. Исус казва, това е моята кръв. А пастирът казва, не, това е символ. Това не е неговата кръв. Какво значи това? Значи изкарваш, че Исус е лъжец. И постоянно го говорят. Постоянно там от телевизията на Белев, това са символи, това са символи. Ще видите какви символи, като се събуди. Тогава ще видите какви са символите. Ама той още не беше разпънат, ама кръвта му още не беше изтекла. Не беше, да. Не беше, много работи не беха и станаха. Защо? Защо той е Бог? Защо той не се съобразява с било ли е, ще бъде ли, или какво ще стане? Защо? Защото за него няма минало и бъдеще. Той е сега. Той е сега. Кръвта му е сега. Или други ереси, каквито и да са. И затова някои идват, за да отвърлят този камък. Отвърлят камъка. Приемат всякакво друго учение. Всякакви други учения, модерни, ще дойдат, но ще отвърлят камъка. Но, за съжаление, тук пише, че те са за това определени. Те за това са определени да бъдат отхвърлени. И ние ще бъдем изпитани дали приемаме този камък, дали се стараваме да бъдем до него, дали се стараваме там това домостроителство да се градиме или градиме други домостроителства, които са далеч от истинското домостроителство. И ако сме от тия, които се вграждаме в това домостроителство, тогава ще бъдем род избран, царствено свещенство, люде придобити. Как ще бъдем придобити? Чрез кръвта на Исус. Купени сме, откупени сме. И лукавия, противете му се, когато се опитва да ви лъже. Ма ти съгреши. Истина е, съгреших, така е, но кръвта на Сина му ме очисти от всеки грах. И нашата задача е да възвестим съвършенството на Оногова, който ни е призовал от тъмнината в чудната своя светлина. Да възвестим това съвършенство, да кажеме на хората, хора, събудете се, събудете се, живота колкото и да е дълъг, 70, 80, 100, 120 ще свърши на тази земя. Той е много кратък. А след това ще застанем пред големия бял престол. И там ще отговаряме. Ще отговаряме, приехме ли го или го отвърлихме. За съжаление чувам няколко души вече. Един е зета на сестра ми 5 минути преди смъртта, аз се покая. И други чух, 10 минути преди смъртта се покая. Ма дали ще имаш време? Дали ще имаш време да се покаеш? Верно, Господ, и една минута преди смъртта да се покаеш, той ще те приеме. Ако искрено се покаеш. Ама ако си сторил непростимия грах, не знам как ще се покаеш. Вие, които някога не бяхте народ, но сега сте Божий народ, понеже стана дума за добро събраните, те казват, че Бог е отвърлил израелския народ,
и си е избрал нов народ. Нов народ. И този народ, поред добросамараните, е българския народ. И затова православната църква ги е натемосала, че проповядват лъжи. Има друг народ. И този народ е църквата. И този народ влизат християните от целия свят. Българи, китайци, румънци, унгарци, руснаци, американци, всички, които искрено вярват. Искрено вярват и търсят истината, която се намира в неподправеното Слово Божие. Неподправеното. Затова внимавайте с подправените слова, които ви ги предлагат и от дамвоните, които ви ги предлагат в разни модерни книги, в модерно учение, в положително мислене. Да, добре е да мислите положително, ама тук пише, че ще минеме през много скърби. Нема да минеме само през положителното мислене. Ще има и скърби, ако това е угодно на Бога, ако това е Божията воля. И ни съветва апостола, като пришълци и странници на тая земя. Дошли сме на гости на тая земя и ще си отидеме, ако сме от царственото свещенство, и ще си отидеме, но тук на тая земя да се държиме като странници и пришълци. Често съм пътувал по чужбина, нали, бил съм командировки и на екскурзии, но там, когато отивахме по това време, ни предупреждаваха да внимаваме, защото ни наблюдават и даваме заради над секули името на България. За съжаление, като отидах в Лион, се молихме за едно момиче, Зара се казваше, тя беше от Алжир, алжирка, беше с бюргер на краката, трябваше да режат краката. И когато ние с Пламен се помолихме за нея, на други ден, когато трябваше да правят операция, се оказа, че вените пулсират, артериите работят и отложиха операцията. Отложиха операцията и тя отива в Евангелската църква, скача там и прославя и казва: двама българи се молиха за нас, обаче пастирът е прекъснал и казва: стига, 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 знаем ги какво представляват българите. Знаем ги, тук 80 души българи напълниха затворите. Обаче Бог допусна неговата тъща да се разболе от рак. И тогава отидахме с Пламен, той замина за Италия, пастира. Отидахме с Пламен, молихме се за тая жена. Андре се казваше, Бог е изцели от рак на белия дроб. И след това той беше се изказал, не, аз вече не имаше там, но имаше там един коси от Силистра, мисля, че беше. Беше казал на Панталей. Извинявам се за думите, които изговорих преди известно време срещу българите. Не всички българи са такива. Едни други българи дойдоха и възстановиха авторитета на България. Ние знаеме какви са тия българи, където крадат там и ги набутаха по затворите. Нали? Да не ги обвиняваме, за да не ни викат там с сестра Ваня да ни съдат, че сме ги наскърбили. Но това е истина. Когато отиваме при чужбина, трябва да си даваме сметка, че сме в чужбина, странници. И там ни гледат под око и казват, а, ето ги тия какви са, ето ги тия кръци, ето ги тия лъвци, ето ги тия какво представляват. Така трябва да знаеме, че тук невярващите ни гледат под лупа. Под лупа.
техните грехове те не забелязват. Но ако християнин извърши нещо, веднага го забелязват и веднага го обвиняват. Един ден се развиках се, за съжаление тогава бех и в пост и поста ми стигна до там. Нещо, краниската почна отгоре да ми се кара и аз се развиках отдолу, почнах да ни се карам и дойде при мен един от моите колеги и каза: Петре, това аз мога да го направя, но ти си християнин, ти не можеш да се караш с краниската. Ти не можеш. Веднага ми направи той забележка. Господ го прати. Ние, християните, не мога да крещим и да викам. Не е редно. Ако сме истински християни, ще оставиме кой? Той, Господ, да разреши проблемите ни, ако ни нападат. Трябва да се покоряваме на всяко началство. Управниците са пратени за наказание на злосторниците и защита на добротворците. Обаче често се получава обратно, някои управници да защищават бандитите и злосторниците и да преследват добротворците. И тогава трябва да се покоряваме. И тогава трябва да се покоряваме, а той е силен да ни защити. Той е силен да ни защити. Всякого почитайте, всички почитайте. И добри, и лоши началници, защото има и такива началници, които са опърничен. С тех не мога да се разбереш, ама пак трябва да им се покоряваш и пак да ги почиташ, че е начално. За слугите, покорявайте се на господарите си. Сега нема слуги, но има подчинени, които да се покоряват на началниците. И това е благоугодно, когато ви Вие търпите от съзнанието заради Бога. Принасяте скърби, принасяте несправедливо заради Бога. Ако го изпълняваме, ако го принасяме, това е угодно на Бога, да търпим заради Бога. Унижение, хули, подигравки. Той не е добре, той вярва в някакъв Господ. И ни хулят, нека ни хулят. Вярвайте, че тогава наградата ви е голяма. Радвайте се и веселете се, когато похулят името ви като лошо заради мене, казва Господ Исус. Ако пък търпиме, когато ни бият за престъпление, тогава каква награда искате? Няма награда. Когато нарушаваме правилник, когато пречиме на движението, затова сме призвани да следваме примера на Христос, който пострада за нас и ни даде пример как да вървим по Неговите стъпки. Как да се върви по стъпките на Христос. Когато ни хулят, да не отвръщаме с хуля. Когато ни бият, да не кълнем. Той не стори грах, нито се намери лъст в устата му. Поборете внимание на тая дума. В устата на Христос не се е намерила лъст. Сега пускам разни проповеди от ляво, от десно. Не може да си представите колко много ласкателства има в тия проповеди. Той е брат, сега ще ви благове, той е велик евангелизатор, той е велик проповедник. Исус ще го каже ли това? Никога няма да го каже. Ама колко си велик, бе, братко евангелизаторе. Ама аз съм бил в Украина, аз съм бил в Африка. Ама къде ще да си бил? Колко си велик? Духът е Господ и те нема. Много велик. Той е велик, он е велик. Не се намери лъст в устата на Исус. И Йов казва: ако полаская некои, той би ме убил. Това е праведник. 144 000 девственици, които са гвардията на Исус. Не се намери лъст в устата им. Разбрахте ли?
гледайте българска християнска телевизия и всека вечер се хвалят едни и други. Той е най-добрия, он е по-още по-добре и само се ласкаят и се хвалят. Такива ли трябва да бъдат християните? Такива ли? Или ласкаят слушатели? Вие сте най-добрите, вие сте най-щедрите, вие си давате редовно десятъка, вие сте щедри. А Библията казва там пророците. Говорят големи, надути думи, а за награда биват ласкатели. За да получат награда, стават ласкатели. Не бива ние, брати и сестри християните, да бъдем ласкатели. Никого не трябва да ласкаеме. Никого. Може да ласкаеме, аз лаская само Ришко. Ти си най-доброто коте. На него може да му кажа. Но да кажа, Панчо, ти си най-духовния. Брат Христо, още по-духовен от тебе. Немате полза от това ласкателство. Немате полза. Не има полза от това да бъдем насърчавани, но не по този начин, чрез ласкателство. Да бъдем изобличавани, за да се събудиме, да се стреснеме, да се видиме къде сме. Не се намери лъст в устата му. Никого не поласка. Един младеж дойде при него и му каза: «Учителю благи!» Какво му казахте? Защо ме наричаш благ? Един Бог е благ. Нема друг благ. Един Бог е благ. Никой друг. А защо го нарече благ? За да бъде милостив, да му каже какво да направи, за да влезе в небесното царство. Всичко съм изпълнил. Дали беше изпълнил? Втората заповед не беше изпълнена. Не си прави кумир. Богатството му. Имаше много имота му. Богатствата му беха станали идол. Иди продай все, що имаш и ела да ме следваш. Наскърби се и си отиде. И така, когато него го хулиха, той не отвръщаше на хулите. Кога? Страдаше, не заплашваше, а предоставаше това на праведния съдя. И тук нека да се спрем за малко. Той сам с тялото си възнесе нашите грехове на дървото. Та, като умрем за греховете, да живеем за правдата. Чрез неговата рана се изцерихте. Хората, много често ще чуете, аз съм виждал по стените лозунги написани: неговите рани ние сме изцелени. Чрез неговата рана вие се изцерихте. Виждал съм на стената написано. Ама само това, а то не е достатъчно. То не е достатъчно. Имайте предвид, че много хора, аз съм ги чувал, кръвта на Исус, кръвта на Исус, мълчиство всеки рях, неговите рани аз съм изцерен, неговите рани аз съм изцерен. Ще бъдеш изцерен, ако изпълниш условието. И условието е преди тия думи. Ако си умрел за греховете и живееш за правдата, тогава, ако живееш за правдата, неговата рана те изцерява. Но ако не си умрял в греховете и живееш в грях, неговата рана не те изцерява. И тук е трагедията на много болни. Те си живеят в греха. Живеят в греха, ето и вчера, и оня ден, и миналата седмица. Ами дъщеря ми е болна. Ама, нали Исус казва в неговите рани, ние сме изцерени, тя е изцерена. Така е, сестро. Дъщеря ти е болна. Семейна ли е? Ами живее с един мъж на семейни начал. А узаконена ли е? Не е узаконена. Венчана ли е? Не е венчана. Няма да бъде изцерена. Ма как, нали,
Исусова и царя ли си царя? Ма няма да бъде и царя на месец. Тя трябва да умре за греха и тогава ще бъде и царя. Е как добре? Ми е така, ще отиде в съвета да се разпише. Е, да е един подпис. Добре, един подпис. Аре да идеме при нотариуса и ти да се подпишеш, че ми подаряваш апартамента. Нали един подпис? Нали един подпис? Само един подпис. А освен това се иска да бъдат и благословени, ако искате да бъде семейството ви благословено. Трябва да се венчаят. И хората си живеят в греха и казват, ама ето аз казвам, Исусови рани са ми целени, па не оздравявам. Еми няма да оздравееш. Защо? Защото трябва да напустиш греха. Трябва да се откажеш от греха. И тогава ще оздравееш. Ще оздравееш. Тогава ще оздравееш. Е как да стане? Ами така, Бог предлага. И сега, това е вика учението на Петър Велев. Абе, няма такова учение на Петър Велев. Учението на Бога, апостол Павел казва, братя, от Христова страна ви умолявам, помирете се с Бога. Как ще се помирим с Бога? Като нарушаваме заповедите ли? Това помиряване ли? Как ще се помириме с Бога? Ами като изпълняваме заповедите. Тогава сме в мир с Бога. Бог казва, не кради, ти крадеш и викаш, аз вярвам Бога. Ма не може да вярваш, щом крадеш. Нема да те ползва. Затова, запомнете го това, какво трябва да правим. За да бъдем изцерени, болни, трябва да умрем за греховете. Трябва да умрем за греховете. И греха вече да няма власт от нас. Некъде е писано, ония, които са пострадали по плът, са престанали да грешат. Ама дали са престанали? Който е пострадал по плът, престава да греши. Престава да греши. Защото трябва да умрем за греховете. Защото умрелите грешат ли? Не, умрелите вече не грешат. Те не могат да грешат. И да искат не могат да грешат. Защо? Защото нямат тяло. Те нямат грешно тяло. Греха става в тяло. В езика, в мислите, в ръцете, крадеме, лъжиме и грешиме. Или вършим и други неща. А умрелия вече не може да греши. И затова ние трябва да умреме за греховете и да бъдем вече нови творения и да живееме вече не по плът, а по дух. И тогава неговите рани ни изцеряват. И тогава неговите рани ни изцеряват. И тогава кръвта му ни очиства от всеки грех. Тогава кръвта му ни очиства от всеки грех. Ако ние си живеем в греха, нали, слушах някаква проповед, някой там чужденец говореше, измиеме се в кръвта, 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 измие ни с кръвта си, Господи, измиеме се с кръвта, той ни измие. И на другия отиваме пак в греха. И вечерта пак отиваме да се миеме, Господи, пак да не мие с кръвта. Какво е това? Какво става? След като ни е умило от греха, ако наистина са ни простени греховете, трябва да спрем да грешим. Трябва да спрем. И тогава неговите рани ни изцеряват. И затова Господ даде това мирен договор, да се помирим с Бога, да се отречем от греха, да изповядаме греховете си, защото един човек, който изповяда греха си, след това то е освободен от този грех. От опит ви казва. Когато таиш някакъв грех, дявола ти казва, не го казвай, не се излагай. Не се излагай. Ти се стараш да го скриеш. Но когато го изповядаш,
на некой, на един човек, след това си готов да го изповядаш на целия свят. Защо? Защото дявола го нема вече. Дявола го нема там с този грах да ти върти на сърцето. Ти си такъв, ти си инак. Той е избягал. И ти си готов да го кажеш пред целия свят, че си извършил този грах. Освободен си! Освободен си! И така бяхме като овци, заблуждавани, без пастир. Но сега се завърнахме при пастиря и пазителя на нашите души. Запомнете тая дума. Пазителя на нашите души е Господ Исус Христос. Имаше един филм, а грузински, ако не се лъжа, аз бех дете, пастир и овчарка. И вълци нападнаха стадото. И тя не можеше да се справи, овчарката с тия вълци, но се появи един пастир. Грузинец с една голема тояга. И като идваха вълците, той ги биеше, ги разпързваше и спасяваше овците. Тоя пастир, който бие вълците и ги гони от нас и спасява агънцата си, той е нашия Господ Исус Христос. Защото му е дадена всяка власт на цялата сила на врага. Той има тая цяла власт. И когато имате атаки и ви атакува врага отлево, отясно, при него, Господи Исусе, спаси ме! Избави ме! И така завърнахме се при пастира. Нека той да ни бъде пастира. Румен Николов ме вика на времето и казва: отутре твоя пастир ще се казва Павел Иванов. Викам: отутре, от други ден, моя пастир няма да се казва Павел Иванов. Защо? Какво искаш? Нищо не искам. Аз имам пастир. Кой е твоя пастир? Моя пастир се казва Господ Исус Христос. Това е моя пастир. А той е пастир, или към ваш пастир. Добре, бе, какво ритате ви, какво не годувате там? Какво искате от него? Нищо не искаме вече. Просто ми отговаря на условията да бъде пастир. Е, какви са условията? Трябва да бъде непорочен. Пастирът трябва да бъде непорочен. Еми, той е такъв. И да бъде мъж на една жена. Че той да нема 100 жени. И пише каква трябва да е жената. Ели девица, ели вдовица, овдовяла от пастир или свещеник. Това ние не ги признаваме. Е, и ние не ги признаваме. И ние не ги признаваме. Моя пастир се казва Господ Исус Христос. Той е смисъл и съдържание на моя живот. И той си смя. Ха-ха-ха-ха! Смисъл и съдържание на твоя живот. Това е истина. Моя пастир се казва Господ Исус Христос. И вашия пастир да бъде Господ Исус Христос. Той е пастира на овците. Той е винаги с нас. Където и да сме. Където и да сме. Спим ли? Работим ли? Пътуваме ли? Той е с нас. Той е с нас. Една сестра Мария се молила на Свети Иоанн Богослов. Свети Иоанне, моли ти се, бъди ми защитник, бъди с мене, винаги помагай ми, пази ме. И така си се моля всеки ден на Свети Иоанн. Защото Свети Иоанн Богослов бил любими ученик на Господ Исус Христос. И една нощ сънува. Сънува го Свети Иоанн и той каза: кой искаш? Ами винаги да бъде с мене. Денем и нощем да бъде с мене. Той каза: не мога. Ма как бе, ти си любими ученик на Исус? Не мога. Ма защо? Защото една българка иска да бъда денонощно с нея, една русина иска да бъда с нея, една гъркина иска да бъда с нея. Аз не мога, аз мога да бъда само на едно място. Е, кой може? Господ Исус Христос.
И от тогава сестра Мария се моли на Господ Исус Христос. Бъди денонощно с мен. Бъди с мене, Господ. Бъди с мен. Така. Това е втората глава. Ако имате въпроси към втората глава, нещо ви смущава за отношението ни към крайъгълния камък, към сравнението ни разбира се, ние ще гледаме, казва апостол Павел, на тези брати и сестри, които бяха преди нас, които са минали през различни изпитания, но погледът ни ден и нощен трябва да бъде насочен към нашия Господ Иисус Христос, който да ни праща Святия Дух, да ни ръководи, да ни изобличава, да ни поправя. Дойди, Святи Душе, бъди с нас, ръководи ни. И така, бележките са доста. Братя и сестри, да се помолиме Господ да разреши проблемите ми в работата, сестра Иоанна. Нека се молиме за проблемите на сестра Иоанна, минава през изпитание. Господ да й даде сили да издържи на това изпитание и да се стигне до победа. Благодаря на моя Създател и Царител, моя Бог, че снабдява нуждите ми и се грижи за мен. Правих си изследване и всички са в норма. Благодаря ти, Господи, слава на името ти, ваша сестра. Амин. Тая сестра прославя Бога, че всичко е наред. Господи Исусе Христе, моля те, премахни главоболието, безсънието, сърцебиенето, изправи гръбначния ми стълб, кръста, краката, очисти киселините в стомаха. Моля те още и за ушите и очите ми. Моля те, Господи, изпрати ми купувач на един имот. Благодаря, сестра Здравка. Има такива, как се казва, дилър или какви са дето? Брокер. Брокер, не дилър. Благодаря. А, не има някакво предупреждение. Първо, България е в идолска война. Второ, класиране и обществен ред. Край. И строй, класиране и обществен ред и строй. Видях много народ насядали, нареди. Трето, ще си осея. Ще спася. Осея. Как ще си усяд? Аз. Всеки, който вярва в мен, ако изпълнява моите заповеди. Четвърто. Който вярва в мен и пази заповедите ми, ще бъде спасен. Така ли? А който не пази заповедите ми, ще бъде осъден. Кой го има това откровение? Мариола. Как го имаш това откровение? На сън ли?
Във видение ли? На сън. А? На сън, на сън. На сън. Ами който вярва в мен и пази заповедите ми, ще бъде спасен. Нима си съмняваш ти, че има друг начин за спасение. Нема друг начин. А който нарушава заповедите ми, знаете какво го очаква. В Исаия. Който слуша Словото ми и го изпълнява, ще живее благото, ще яде благото на земята. Който не слуша, меч ще го пояде. Това е. И меч пояжда маса народ, който не иска да слуша Божието Слово. Иска да слуша други учители, други човеци, които противоречат на това Слово. Синът ми Борис, който живее в Италия, има дискова херния, с много силни болки. Докторите предлагат операция. Моля ми, брати и сестри, да се молим и за него. Господ да възстанови увредените дискове. Сестра Виолета. Господ да ви благослови. Добре, сестра Виолета, сина ти трябва да отиде и да потърси пресвитерите църковни. Да го помажат с масло в Господно име, да положат ръце върху него и да получи изцерение. И от тук ще се молим. Верно, Господ е отблизи и отдалече, но той трябва да потърси. Той самия трябва да се моли, а след това да потърси господните пресвитери, както четахме по-миналия път. Това е пътя. Боже Господи, умолявам Те, пази мен и чадата ми от лоши и зли човеци и от лоши обстоятелства. И поведи ни по Твоя праведен път, за да стигнем на правилното място при Теб и Твоите свети. Амин. Така трябва да се молим всеки ден да ни води и ние да вървим по стъпките му. Но ще дойдат и други предложения да отидем и по други стъпки. Да се помолим и за Криси и сестра Розалия. Бог да ги защити от лукавия. Амин. Ако може да помоля църквата, да се помолите за синът ми Ангел, Бог да го доведе до спасително покаяние, да го защити от дух на хазарт и никотин и за съпруг на Йонка. Сестра Русица, благодаря ви, Бог да ви благослови. Амин. Подкрепете ме молитва за Димитър. Бог да изцери съвършено краката му и сърцето му за слава на Бога, ваша сестра в Господа. Знаете за кой Димитър беше тук преди известно време. Да се помолим за Красимира, 51 годишна, оперирана от рак и е на химиодиализа. Намира се в направила 6 химиодиализи и трябва още 6. Това не можем и да си бъркаме. Там, кой колкото желае. Да се помолиме на Николай. Все още кашля и му тече кръв от носа за подходяща съпруга. Амин. Имате думата. Момент. И аз имам един списък. Да го прочетем и него. Забрави го. Продължаваме да се молим и за Елвира, за която лекарите казват, че болестта е неизлечима. Но тя получи значително подобрение, престанаха болките в стомашната област, започна да се храни и е сънувала сън, че е напълно здрава. Господ да се докосне и да я изцери съвършено. Да се молиме за Галина.
беше получила подобрение, започна да се храни, да става, тя беше на легло, болна от рак на лимфите, но внезапно умира нейният приятел. Получава менингит и умира и тя се е сринала от тая загуба, но не знаем каква е причината, Господ да е на помощ. Не е лесно. Да се молим и за Красимир, за пълно изцеление. Той е в болницата, там му преливат нещо. Да се молим и за Мирослав. В понеделник ние сме били на молитва и също време и той е бил на молитва. Но е отишъл, нали, на демалица му биопсия и след две седмици лекарите са му казали да се разхожда, да се движи. След две седмици ще му кажат каква е, какъв е резултата. Мирослав в Германия. Да се молим и за изцелението на Димитър, инсулт с цялата лява страна, вече лявата ръка вече я движи, крака не може да движи. Трябва обаче да се освободи от партийния билет. Не може, искам добре да ме разберете, нямам и нищо против. Аз съм имал родини, Вуйчо ми беше член на партията, първи братовчени има членове на партията. Не може да се служи на тая партия и на Христос. Просто не може. Това са две съвсем различни и противоположни неща. Решение на Централния комитет на партията. Номер А-344. И там е записано. Марксизъмът и ленинизъмът и религията са две съвсем противоположни и противни едно на друго учение. Не може на двете да се случи. И на марксизма, ленинизма, и на християнство. Не върви. Просто не може. И ако искате да бъдете изцелени, решавайте. Или ставате член на Христовата църква, не на Бачо Киро или на Подуен или тук на Болина Ливада, а на невидимата Христова църква или на партията. Двете не върват. Макар, че ние сме уверени и знаеме от опит, че Господ изцелява партийни членове. Кога? Когато скъсаха партийните билети. Крум се казва. Така, е така правиш. Партия сон. Члени си на партия. Може ли летец да станеш летец без да си член на партия? Може ли ти вида партийния билет? Той донесе два партийни. Един на БКП, един на БСП. И докато ние се разправяме, дъщеря му донесе една голема ножица, прас, нареза ги на парчета и ги фърли в кол. Какво направи? Татко, те не ти трябва. Махни. Дойде и се една ета мен. Казва, ти мене не ме ли познаваш? А ти кой си бе? А да не си Крум? Абе Крум съм бе, гледай бе, край на Паркинсон. Последвайте примера на Крум и свърлете партийните билети от домовете си. Защото Димитър го питаме. Димитре, за да стане член, не твоя Димитър, но този от инсулта, за да станеш член на партията, ти клели се, че ще служиш на партията. И той каза, е как може без клетва да стане член на партията? Невъзможно е. За да стане член на партията, трябва да се кълнеш, че ще служиш на партията. Не на Исус, а на партията. И затова ви казвам, справяйте се с тия партийни билети. Нали, Йордан, не знаеме къде е. Ще го намерите, не знаете къде е. Ако е някаква договор за $1000, ще го намерите на бърза ръка. А партийния билет не мога да го намерим. Ако искате да оздравеете,
Това е истина. Спасявайте се, не може да служи на двама господари, разберете ли. И така, за Димитър ще се молим, но той трябва да се справи с партийния билет. Диана. Миома. Господ да се смили над нея. Райна, оперирана, надяваме се, че е по-добре. Нали? Добре. Кристина и Розалия, казахме, сестра Диана, друга Диана, е на 50, около 50 години, заедно с дъщеря си Катя се намират на работа в Германия и напоследък дига високо кръвно, 150, за мен е нормално 150, но при нея не се коригира, не пада, не мърда от лекарството. И според мен това е демонично нападение. Да се молим и за Катя да се задуми, да си намери подходящ другар в чужбина или в България, където желая. Това са нуждите. Ако имате вие някакви нужди, които да предложите, Господ ги знае, чува ги, чуги, когато ги прочетахме. Не е необходимо още един път да ги четеме. Вярвайте, защото ми си сърдите по миналия път. Едно по едно ги чета и се молиме и ти моето не го прочете. Ама Господ го чува, сестро. Вярвай. Вярвай, предлагаме ги и много често Панчо казва, видях, че отлетя един самолет. А аз видях нещо друго. Видях един тир и тия бележки ги налепихме на тира. И тира се дигна и отеде в небето. Толкова са много от нуждите на Божия народ. Толкова са много. Цел тир. Един болен от едно, друг болен от друго. Обаче Господ ги знае. И какво иска? Изпълняване на Христовите заповеди. А те не са лоши. Те не са трудни. Да обичаш Господа своя Бог с цялата си душа, с всичкият си разум, с всичките си сили и ближния както себе. Да обичаш ближния както себе. Толкова е просто и толкова лесно. Но да обичаш Бога. Да обичаш Бога, когато жена ти ти каже, похвали Бога, да му кажеш, да ги кажеш, говориш като безумна. Няма да стане. Когато ти кажат на един мой приятел, артист от Народния театър, му казват, че трябва да изиграе една роля и да похвали Бога. Да каже една хула против Бога. Такава е ролята на някакъв безбожник, богатаж. И той казва, тая роля няма да я игра. Ама не бе, ти не хулиш Бога, бе. Това е, това вика, такава ти е репликата. Не. Тая роля няма да я играе. И го уволниха от Народния театър. Уволниха го за една реплика. Не иска да каже хула против Бога. Е, какво мога да кажа за Биков? Обича Бога. Не е съгласен. Той обича Бога и не е съгласен. Губи си работата на артист Народния театър, обаче не иска да похвали Бога. Но след няколко години го възстановеха и игра там някаква по-Достоевски, някаква главна роля. Ми каза, ако някой иска от вас, елате, ще ми пусна без пари. Но така и не се организирахме. Но, когато ми се постави такъв въпрос, не можем да правим компромиси и да кажем, не, ние сега ще се откажем, па после ще си правим какво си искаме. Един мой роднина ми каза, като дойде антихриста, вика, аз ще му кажа, ми
Добре, ще ти се поклона, ама ще си вярвам в Исус. Поклониш ли му се край? Край? Нема да можеш да стоиш на Исус. Ще искаш и нема да можеш. И затова ние трябва да знаеме от кое стадо сме. Дали сме от Христовото стадо или сме от стадото на някоя партия там. Добре, въпроси, отговори, някой да прослави Бога. За Цецка да се молим. Брат Христо има въпрос сигурно. Благодаря на Бога за нещо материално, ама ми го снабди, защото бех нужда. Слава на Бога. Не искам да се препирам, както каза Рафед, обаче в Синодалния и в Цариградския пише, както казваш ти, лъст. 22 стих. Лъст. Не се намери. Да. А в протестантския пише лукавщина. Това е различно, обаче защо е така, не знам. Без да спорим, брате. Само обръщаме внимание да не стават разправи. Не, това не е разправи. Ние трябва да кажем и по въпроса. Едно е лукавщина, а друго е лъст. Разлика, да. Ама това е съвсем различно. Лукав човек е он, който ти говори и ти говори нещо и те хвали, а ти мисли зло. Това може ли Исус да го направи? Никога. А лъст е когато те хвали. Когато те хвали, това е лъст. Не се намери лъст в устата им. Ласкателство. Едно е ласкателство, друго е лукавщина. Лукавщина. Аз се чуда как тия протестанти са го превели. Не се намери лукавщина в Исуса. Как може да се намери в Исус лукавщина? Как може така да го проведат, да го проведат? Представете ли се? За да бъдат по-интересни. Лукавщина. Нема да спориме, брат Христо, ама трябва да говорим истината, защото ти си прав, това нещо. Хората си слушат. За да не става така да се мисли лошо в сърцата. Не знам, че има разлика, който се отговаря, да се отговаря. То има, ама трябва да, разликата да е такава, че да е подходяща със съдържанието на дума. Може ли да допуснете, че въобще не може да се говори? Има такива думи, които нали, намерихме в един брат Пламен, сега има там от втора 50-та, отидахме на закъснала, не може да яде, сега малко по-добре. И библиотеката му е пълна с богохулни книги, включително и мнение на Дарвин за Бога. Аз вярвам, че това Дарвин не го е писал. Хули, ама такива хули срещу Бога от Дарвин. Това не е верно. И затова е казал много книги, които ги четем и си мислим, че са писани от еди кой си, вътре в тази книга са пуснали антихристите по една хула и ние си мислим, че това е казал нали, Йордан Йоков или еди кой си го казал, а те са го казали те, антихрист. И затова ви казвам, очистете домовете. Добре, нужди, Панчо. Искам да благодаря на Бога, защото с Мария в сряда сутринта и отлитаме за Израел. Много съм благодарен, защото 11 години чаках подходящия случай, в който да отидеме и се надявам да се изпълни това, което моята мечта, както и нейната, но не е. Тя ми сподели, че и харесва, и на мен ми харесва, разбира се. И сигурно много ще ми хареса. Ако имате възможност и вие събирайте пари и отидете, защото аз съм гледал много филми за Израел и знам, че там е хубаво. Много българи са посетили, много специалисти, оператори, журналисти, сценаристи и всякакви други са посетили, са направили хубави филми, включително и западни филми има хубави за Израел. Така че ако имате възможност, отидете. Благодаря на Бога. Приятно прекарване. Друго е сам да си го видиш. А? Друго е сам да го видиш. А, разбира се. Там някой си ставте си. Да се помолим за Иво, за сина ми Иво, защото се съгласи, поиска да се помолим и съм му донесла грешка, Бог да го
За Иво. Искрено покаяние първо. Синът, да. И съгласи си с самодонесла грешка за освобождение от алкохола и цигари. Амин. Аз го попитах и той каза, кой е той, който не иска да бъде освободен? Нали попитах, го викам, на сила няма да. Ама ето не си му една дреха. Аз съм я донесла. А, добре, добре, слава Богу. И той с Антуанет се помоли и каза, да се молиме за Бог да му намери подходяща съпруга. Амин. И на Николай, на Антоен, и на Николай. Ами там има една такава, за която ще се молим в Германия, ама не са сигурно в един град да се срещнат. Нали, тази сестра казва да се по Диана, да се молим за дъщеря и Катя, която пък си търси съпруг. Дай Боже Господ да ги събере. Амин. Добре, брат Антони. Където и да ходим, което и да правим, Господни да сме. Амин. Аз те обърка. Пътуване. Молихме се за Методи. Съпругата му беше дошла. Да. А оказа се, че не само панкреаса, а има засегнати бели дробове. Не знае точно какво е. В панкреаса това образование притиска и самия панкреас и черния дроб и смачква каналите за освобождаване там от сокове. Той, когато панкреаса там се запушва от каналите към жлъчката и оттам идва и жлъчка и черен дроб. И са сложени... А той къде е той? Мисля, че е болница в момента. Момента, ама къде? В София ли? В София, да. Те пътуваха преди 3-4 дни, но вероятно проблема е в неговата вяра, защото не е сериозна вяра. Да се помолим Господа да укрепи. Ма не може без вяра. Дай Боже Господ да се смили над него, за да повярва и се спаси душата му. Да повярва, да. Сега Мирослав е отишъл на биопсия, вземали са му биопсия. Казали са му, че резултатът ще бъде след 2 седмици, той да излиза, да се движи. Нали? Казва, че не е могъл да влезне в... Те са искали с пълна опойка, но не го е хванала опойката и така през цялото време е бил в съзнание, когато са го въртяли там. Да се молим за него, а брат Антони ти дигна ръката. За Теодор, че има кашляца. Пак ли кашля Теодор? Ей, ти е дичи. Не е спирал за кашля. Не е спирал. Кажи се. По-силно, че не чувам. Да се помолиме за Ани. Ани? Ани. Ани какво? Бог да отнеме болката и бесилията от тялото. Амин. Се моли. Добре. Кажи. Брат. Сестра Елина, която е... Ирина. Илина. Духовно натоварена. Илина. Да. Да. Сестра Елина на възраст. Господа смили над нея. Виолета. Ами аз искам да благодаря на Господ, преди 2 съботи излязах от предка, като свърши богослужението. Да. Имах проблем тук, не знам какво ми беше, месец и половина, все едно, че имах някаква като топка вътре в гърлото. И когато се молихме тук, да. Ме помажеш и аз казах, вътрешно си казах, Господи, не прав Петър Велев, а ти, Господи, нали ме изцери. И благодаря на Господ, това нещо почти го няма. Вярвам, че съм изцерена. Слава на Бога. Благодарим на Бога. Друг, някой? Не виждам. Сестра Мария. И аз предлагам за Димитър. Бог да спре течовете на краката и да се покрият с кожа. Амин. За медицината може да не е възможно, но за Бога всичко. Имаше на село една сестра преди много години, беше през лятото, извикаха ме там бабите,
Петре, ела, че баба Мария умира. Отивам аз там. А вика им, извикайте лекара. Лекара дойде и прегледа я, взема си вика чантата и вика, тя е до тука. Чакайте всеки момент да си замине баба Мария. Обаче то беше през лятото, горещо, юли месец, те напалили печката, забили баба Мария си с един юрган и тя едва диша. Затворили прозорците вътре, а викам, какво правите ви, вие ще я удушите ви. Стари жени, не знаете ли, че не може, когато човек има температура, трябва да се охлади. Когато му е студено, тогава да му запали печката. А тя има температура, вие сте напали печката. Дайте два котли тук с студена вода, отворете прозорците, отворете вратите. Айде, баба Марио, тук слага ръцете в котела и краката в котела и тя така заспа. Баба Мария живела над 10 години след това, но се получи така, че като при Димитър започнаха от краката и да тече вода. И тя ходеше с едни такива найлонови, но си ходеше по двора с едни найлонови такива чорапи, които се пълнеха с водата, но явно по-малко е. А при Димитър сега му тече вода от краката, лекарите са обрали кожата, са свалили и те дигат ръце. Сега да се молиме да му израсне кожа на Димитър. За него всичко, за Бога всичко е възможно. Нема невъзможност. Кажи се. Да се помолим за този шум в ухото, лявото, който шум, силен шум, в ухото. И да трябва в лявото. Само в лявото. Абе, да нямаш нещо за пушване на ушите. Ходи ли на лекар? Уши. Каза, вътрешното повредение, каза, че не може да се лекува. И лекарство не помага. Едно време мен ме лекуваха като дете, опечат малко лук, го запечат и го натиснат и една капка от лука влезне в ухото и почелито изчезна. Чувал съм също, че по една капка зехтин, с една капка за уши, но без да допираш долу, само натиснеш капката да влезне зехтина в ухото ти и ако е засъхнало нещо там от калта или нещо такова, спира да бучи. Но може да е от кръвно. Може да е от кръвното. Ниско кръвно или високо кръвно също може да бучат ушите. Но ще се молим. Добре, сестра. Ми нека да се подмолим и за Даниела. Нека Даниела. Да смири и да успокои болките от кефта доктор. Тя сега пие някакви лекарства ли? Какво пият? Ами там е пила някакви билки. Е пила. И тук е бил зостер. И има много силни болки. Ами ви сега, аз не я разбрах. Тя каза, че тия хора са католици, но некои ми каза, ако не е брат Тодор, за тия хора, че аз съм чел за тях, в Филипините има някакви хора, които правят безкръвни операции. Бъркат с пръстите и правят операции. Чели ли сте за тях? Да. Чита се за някакво чудо. Тя каза, че са католици, но някакви ми каза, че са окултисти, че са шамани. И ако те са шамани, тя ще има проблеми. Не може при Христос и при шамани. Не знам. Молихме се за нея, тя усети така лекота, освобождение. Обаче, ако ходите при шаманите и при тия, не чакайте след това благословение. Те също вършат чудеса шаманите. Не знам дали знаете, но Бени Хим е бил шаман. И след това се е покаял и станал християнин. И има, четех некъде от конгрешаните, някаква статия за него,
че след това пак се е върнал към Шамар. После пак се е покаял. После пак се е покаял. Малко се сложно, нали? Сложно е там и не знам. Гледах един филм за шамани. Те също минават през изпитания. Изпитват ги с жени, с пари, с власт, с неща ги изпитват. И след това, това са духове, някакви там на индианците. И демонстрираха пред едно шосе. Мина един шаман през шосето. И мина през шосето и казва: поставям преграда духовна на шосето. И тия, които го слушат там, нали, казват: глупости! Сега ще мина през тази преграда. Качва се на колата и тръгва. И на това место, където той е минал, колата му се удря и се сплесква. А нема нищо. Посланника на Съединените щати се подиграва там с такива шамани в къде стана земетресението, да ги помете, там измрех. Загинаха много хора. Един такъв шаман му каза: айде направи на мене магия, вика, за смърт. О, много лесно ще те ликвидирам. Прави му магия на посланника на Съединените щати. И той посланник се разболява и вече умира. И отива в щатите, лекуват го, правят всичко и той умира. Разбирате ли какво става? Затова, моля ви се, не си правете експерименти. Ние се молим за една българка, която един много, мисля, че е артистка нещо, хубавица, един германец я харесва и я води в Мексико, при някакви такива шамани. Какво са и правили, но тя от тогава да има мир. Ние се молихме няколко пъти тук за нея, в Мексико. Тя не може да си намери мир. Мачката, дяволите я лазат по нея, газат и така нататък. Той човек е завел там уж нещо, нали, какво са правили там при тия шамани, не знам, но това са идолопоклонства. Затова Даниела, Бог да я благослови, не знам. Нали? Но чувам за тия хора, които правят безкръвни операции, че са шамани, че са хора, които... Четах една книга за един журналист, български журналист, който му изчезва детето. И той тръгва да го търси. Той е бил някакъв работник, такъв, някакво посолство. И детето му изчезва. И се оказва, че детето му е в някакъв манастир. Мюсюлмански манастир. И той успява да се добере до този мюсюлмански манастир, как се казваха мюсюлманските монаси. Имат някакво... Дервиши, да. Дервиши, точно така се казва. Той отива при дервишите. Отива при там началника на дервишите, игумена. И казва: детето ти доброволно дойде при нас. Но ти си попаднал по време точно на празника ни. Те постят, но трябва да знаете, че постите на мюсюлманите не са като нашите пости. Ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощте. Това са техните пости. А не тук ние плашно да не ядеме, ама имало и бели пости. Белите пости може да си ядеш млеко, масло, сиренце, нали, то си е, как се казва това, лишение само от месо. И като отива той журналист при тия дервиши и те като започват да тупат, това ми направи впечатление, започват да тупат на тупани, барабани и на тави, ламаринени тави. Удрат, тупат, блъскат,
И по едно време това журналиста описва всичко, което е видял. И по едно време започват, вика, да си забиват ножове през ръката, през бедрото. А един си забил нож тук в челото. И ножа минава от челото, минава от другата страна. И той пита, той е игумен. Абе, какво става? Тие хора ще измърт. Няма да измърт. Искаш ли, вика, и ти да пробваш? Той се чуди отначало, вика, ми айде, слага си бедрото, оре му забива един шиш, шиша минава от тук и отива от другата страна. Ма не ме вика боли, бе, какво става? Намира сина си и дервиша му казва, само че като излезеш от манастира, да не вземеш да правиш пак опит и да си пробиеш, вика, крака. Тогава няма да стане. Какво става с тия хора? Той го описва и човек казва, не мога да го обясна. Питам професори, доктори, академици, не могат да го обяснат. Какво, как да си го обясним? С лукавите сили, с дяволите. Ето чудеса вършат. Какво ни ползва това чудо, че си пробие ръката с един шиш, тук или с един нож? Какво? Ами, какви са тия хора? Ми магьосници! Магьосници! Затова не се чудете на такива чудеси. Не се очудвайте, че стават тия неща. Но Бог да я благослови, Даниела, да я опази, ако там се заразила нещо с това учение. Тя ми каза, че са католици. Ама някой казва, че не са католици, а са окултисти. Много хора считат, че тези, които гонят духове при католиците, как се казва там? Екзорсисти. Считат, че са забъркани с такива окултни учения, но то не е така. Аз, доколкото знам, екзорсистите се обучават по манастирите, постят, молят се, Бог им дава власт на тия демони. Гледали сме и филми, как развързват вързани, обладани, луди хора и ги освобождават в името на Исус, гонат духовете, не ги гонат в името на Мохамед или в името на някой дух, а в името на Исус. И това е напълно библейско, защото Исус го казва, а повярвалите с името ми ще изгонват бесове. И дай Боже, Даниела, Господ да изцери съвършено, да й даде съвършено здраве, тя сключи мирен договор, изповяда някои грехове, молихме се, изхвърли няколко петулъчки от дома си. Разберете ме, като ви казвам тия неща, не ги подценявайте, не може да си петулъчка на стената ви, разберете ме. Срамуват се евангелистите да сложат образа на Исус на стена. Или кръст на стена, а петолъчка служили там. Е, какво прави тази петолъчка там на стена? Разбирате ли? Иштар. Магьосницата Иштар, вавилонската магьосница. Това е на стената. Дали петолъчката е бяла, дали жълта, дали червена, няма значение. Няма значение. И като ви казваме тия работи, вие казвате, а, вие сте крайни. Вие сте крайни. Ми не сме крайни, ние ви казваме, за да ви бъде добре. За да ви бъде добре. Не може в дома ти, на това е пламен, нали, от зъбчето, не може това да го... Дарвин да го казва това. Богохулна реплика срещу Бога, срещу Твореца на Вселена. Това не го е казал Дарвин. Това го казват антихристи и го приписват на Дарвин. И това му седи на брат Пламен в дома. И ние се молим. И дявола стои там. Нали? Повтарям ми той брат Русинов на време. Един сънувал сън, че дошъл дявол и му казал, може да си заби един пиро в стената. Еми заби, забил си. Сложил си шапката дявол и сънал под пиро. Махай се, в името на Исус, напусти,
Няма да напусна. Махай се от тук, пази си перона. Ти ми разреши да си сложа перона. Перона е богохулната книга в дома ви. Перона, дявола е вкарал вашата богохулна книга, негова. И тя стои там. И тя е негова. И той си я пази. И ние го гоним. Излез от тук. Напусти този дом. Трябва да напусти. Нема. Очистете домовете. Казва ми, чета книгата на Дерек Принс. Изгонване на бесове. 20 години бех пастир в Лондон. 20 години. И чак тогава разбрах, че дома ми е пълен с мерзости. Това са думи на Дерек Принс. Дома ми е пълен с мерзости. Мерзости, книги от Япония, от Китай, от Африка. Носил съм разни мерзости и съм трупал в дома си. Да се покажа, че съм бил в Китай, да се покажа, че съм бил в Норвегия, в Африка и така нататък. Моля ви се, брати и сестри, очистете домовете си. Не ми казвайте, че вие сте си очистили домовете. Няма такъв дом, в който да сме отишли, да са ни поканили, да се молим. Евангелисти, пенесятни, конгрешани, православни, и да не сме намерили мерзости в домовете на тия наши брати и сестри. Последният случай е в Поповица. Отиваме там, влизаме в мазето, една книга. 6 души нарисувани с рога. Дяволите на дявола. За какво ви е това сега? За какво ви е тази книга Дяволите на дявола? Носи ми един. Братовчети, на мен е една книга. Чудесата на дявола. Ма не ми трябва чудесата на дявола, ми хора. Не ми трябва. Добре, ще се молим, че така се... Но пак ви казвам, викаме, огледайте си домовете, разберете ме. Има неща, които ни носят проклетии. Изхвърлете ги от домовете. Не внасяй никаква мерзост в дома си, за да не станеш прокълнат като нея. Така пише, не къде е, брат Димитър ще ни каже къде е. Второзаконие, ще го почита аз. Второзаконие, 7 глава. 7 глава, Второзаконие. Последните стихове. За да не внасиш в дома си никаква мерзост, за да не станеш обречен. Обречен като нея. Хората, като внасят мерзости в домовете си, стават обречени. И когато са обречени на унищожение, ние си молим, ама няма да има резултат. Разберете ме, не си играйте с огън. 7 глава, Второзаконие, 26. Това е. Обречен за изтребление. Не може нищо да направиш. Обречен. Край. И не става. И затова ви казвам, братя, ой, сестри мои, очистете домовете си от всякаква мерзост, която иде. Добре, да си изправим. Господи, разбираме от Словото Ти, че Ти искаш да се осветим, да се изправим. Дори искаш да приличаме на Тебе, Исусе. Амин. И да бъдем камъни в Божието домостроителство. Но тези камъни трябва да бъдат чисти. Затова ние Те молим да ни осветиш и да ни очистиш. Да ни простиш всеки грех, неправда и беззаконие. Да ни освободиш от всеки порок, от всичко това, което те оскърбява. Помогни ни да очистим и домовете си от всякакви мерзости, за да не би домовете ни да попаднат под проклятие. Да, Господи. Господи, помогни ни да изправим живота си пред Теб. Алелуя. Молиме Те, погледни милостиво над всеки един от нас, който се намира на това място. Ти знаеш, Господи, че напоследък и с евангелските църкви се пръскат разни ереси, като тази за четиримата Ти братя и многото Ти сестри. Да, Господи.
Ние те молиме да ни опазиш от тая ерес и ако има нещо в домовете ни, от нея да бъде изметено и свърлено, независимо от величието на тия евангелизатори, които го проповядват. И ако има и други лъжи, които идват от запад или от изток, молиме те, помогни ни да очистим домовете си. Защото искаш нашите домове да бъдат святи домове. Слава да бъде римето. Алилуя! Благодариме ти, Господи, и вярваме, че това, което те молиме по Твоята воля и Ти ще ни помогнеш да очистим домовете си, да очистим сърцата си, да очистим умовете си, да очистим църквите. Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Сега предлагаме тия бележки, които Ти ги знаеш преди да сме ги прочели и те молиме за всеки един от тях, които прочетахме на това място, да разгледаш бележката като писмена молба пред Божия престол. Молиме Те, Господи, да разгледаш молбата на нашия брат или сестра и да отговориш според Твоята блага върховна воля. Ние те молиме за тези наши братя, които са тежко болни. За Мирослав. Господи, цели крака му. Молиме те за Красимир. Изцели го съвършено и освободи го от болницата. Прости, Господи, ако постъпиха с неверие. Молиме те, Господи, да помилваш Димитър, който е получил инсулт и да дадеш сили на дъщерите му да изхвърлят партийния билет, да го унищожат, за да няма проклятие в дома им. Молиме те, Господи, за Галина, която се е влошила, тя ту се подобрява, ту се влошава. Молиме те, Господи, отново да я освободиш от тая скръп по нейния приятел, който внезапно е починал от менингит. Не знаем и причината защо и за какво, как се е случило това, но ти знаеш защо е станало. Затова утеши я и насочи погледа й към кръста, откъдето идва нейното изцеление. Молим и ти сега, души святи, да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни помилваш, да ни благословиш и да ни цариш от всяка болест и от всяка немощ. Дойди, святи душе, според обещанията на нашия Господ Исус Христос, ще ви изпрати Святия Дух, който на всичко ще ви научи. Дойди, Душе Святи, и бъди наш учител, наставник, утешител, помощник и царявай ни в името и достоинството на нашия Господ Исус Христос. Молим и ти, Душе Святи, в името на Исус и царявай, премахвай главоболия и царявай шум в ушите и царявай високо кръвно. И царявай ниско кръвно. И царявай вени, артерии. И царявай сърца. И царявай кости. И царявай стави. И царявай тънки, дебели черва. И царявай стомаси. И царявай панкреаси. И царявай жлъчки. И царявай черни дробове. И царявай трахеи. Изцерявай пери и дробове, изцерявай гърла, премахвай настинки, нормализирай телесна температура, изцерявай кожни заболявания, стопявай и унищожавай ракови, туморни образования, мастни образования, унищожавай, Господи, демонични нападения върху людите, които са атакувани от тях,
бронирай народа си със силата, огъня и действието на Святия Дух. Благослови, молим те, нашите роднини, нашите приятели, нашите съседи, нашите сънародници, пръснати по целия свят, където и да са. Помагай, пази ги, ръководи ги. Молим те за тази майка и дъщеря, които са в Германия, Диана и Катя. Промисли за Катя да си намери другар. И цели Диана. И цели и другата Диана. Молим те за сестра Райна за пълно изцеление. Молим те за сестра Цецка и цели костите, ставите, краката. Молим те за Николай и цели го съвършено и помогни му да си намери другарка в живота. Ние ти благодариме за брат Александър, че си я намери. Такава другарка, дълго време се молихме, нека да бъдат благословени. Господи, помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани Душе Святи. Молим те да ни пазиш, да ни ръководиш, да ни изобличаваш. Господи, молим те за децата на България. Ето рекламират им всеки ден по телевизиите Хари Потър и други боклуци, с които искат да ги заразят, с които искат да ги отклонят от Евангелието, от истината, от добродетелите. Молим те и за нашите управници, за нашите началници. Молим те за работата, за бизнеса, за труда на християните, да благоуспяват това, което работят, това, което вършат, да благоуспяват. Благослови труда на земеделците, нашите брати и сестри по селата. Това, което сеят, ти прави да поникне, ти прави да бъде полято на време и да даде добър плод и те да се радват на добър урожай. Благослови ни сега като личности, като домове, като семейства, като родове, като църкви. Благослови подобни събрания тази вечер на това място и на всяко място в град София и цялата ни страна. И по целия свят, където се събират двама или трима, ти бъди между тях, Господи Исусе, простирай ръцете си и изцерявай болните. Алилуя! Изцерявай болните! Спасявай пленниците! Избавяй насилваните! Господи, опази своя народ! Молим те, бъди с нас! И сега всички заедно желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която твоят син ни е научил. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни го на днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата у веки веков. Амин. Вярва в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и видимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците
и заради нашето спасение се лезе от небесата и се въплати от Дух Свет и Дева Мария и стана човек и бе радна за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Светаго Господа животворящия който от Отца изхожда комуто се покланяме и го славиме на равност Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето предлагаме тези дрехи пред Тебе. Ние сме свидетели на предложени и осветени от Теб дрехи, оставени върху телата на болни от различни болести, които Ти ги изцери. И затова Те молим, освети тези дрехи. Очисти, освети людите, които ще приемат тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата им, всички болести, зли, нечисти духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, в името на Исус. Амин. Има ли някои видения, откровения? Нямаш, Панчо, ти си наред. Исках да ви предупредя, че и дръвчетата за Рождество Христово също са някакъв вид идол. Ти спомена, че не е хубаво да има украсени елхи в домовете. А и от други пастори съм чувал, че това не е благословено. За рождественските дръвчета, че не е благословено да има дръвчета украсени в домовете. Ти мисля, че си го споменавал. Ами, не, аз съм споменал, че това е елхата, която лъха се правеше за дедо мраз и за отгоре на елхите имаше петолъчки и вие знаете, че миналата година на Рождество имаше политически въпрос, посолството на Русия беше направила една голема елха на Света Неделя с голяма червена петолъчка и през нощта некой е свалил петолъчката, руснаците се разсърдиха. Еми, не е имало червена петолъчка на Рождество Христово. Имало ли е там във Виетлам червена петолъчка? Във Витлеем. Във Виетлам, извиня. Във Виетлеем имаше обаче миналата година. Червена петолъчка. Да, във Витлеем имаше червена петолъчка. Аз я видях по телевизията е дала. Абе не е петолъчка. Аз питам, когато се е родил Исус, имало ли червена петолъчка? Пред НДК-то миналата година, отгоре на върха на елхата, не беше обаче петолъчка. Беше многолъчева звезда. Това го гледах специално. Ние ви предупреждаваме, не е угодно на Бога такива дръвчета с петолъчки, бели, червени, бембели, каквито и да са. Не може петолъчки отгоре на... Това не е звезда. Това е звездата на Иштар. Запомнете го. Това е звездата на Иштар, не е ли на звездата на този... Кой беше в...
в пустинята, чия звезда носеха евреите и Господ се разгневи. На Рамбам. Тие звезди нямат работа в домовете. Аз съм чувал. Чувал съм, че гирляндите наподобявали зми. Дали е верно? Не, не знам, че това не мога да кажа. Не мога да кажа, че е гирлянд. Ясно. Казвай, така. За църквите, които проповядват ереси, ще запустеят. Така. Галина, да погледне на кръста. Ами, нищо нечисто няма да влезе в Небесното царство. И може би тоя съюз, който щеше да сключи този човек, нямаше да я доведе до нищо добро. Еми да приемеш всичко, че е според всичко, което съдейства за добро на ние, които обичат Господ. За изцеление на различни видове болести, молитвени псалми и изповед по мирния договор. И когато можете, се молете на колене. Това е изключително благодатно. Когато молитвата е на колене, аз виждам и в православната църква, хората направо клякат и се молят. Част от богослужението е молитва на колене. И има голямо благословение. Съгласни ли сте? Да. Когато сме, се молим и тук да сме на колене. Да. Е, да, да, ама само две. Който може. Който може, да. Така. Благославен е труда на християните. Значи първо виждам една разорана земя, а след това виждам една озряла нива. И за дрехите една саксия с разноцветни цветя. Благодаря на Бога, бъдете благословени. Дрехите са осветени. Трябва да ги приемете с вяра. Значи от една страна дрехите са осветени, но ако ги приемете с вяра, получаваш изцеление. Ако се съмняваш и си кажеш, а, една дреха ли ще ми изцери, нали, аз ми е антибиотици, дрехата ли ще ми изцери, тогава не има да стане. Добре, брат Антонио, за Галина, виждам, брат Петър, една щипка за пране. За Галина, щипка за пране, щипка. Какво може да означава това? Ти какво предполага? Не знам, щипката е за да се защипе, нали? Щипка за пране значи да се опере дрехите, да се изповяда по мирния договор, нека чуят родителите. Да се изповяда да се изпере дрехите, това значи щипка за Галина. Да се изпере дрехите, да изповяда греховете си. Какво се съгрешава, повирне да едно по едно, едно по едно, това свърших, това и тогава Господ ще даде победа. Защото не може в нечиста съд да дойде Божието. Аз съм свидетел, ето аз ви казвам. Хора, болни от рак, изповядват гнусни грехове, Бог ги изцелява. Болни от рак. Крият греховете си, умират. Умират. Исус за това е дошъл. Да ни очисти от греховете. Той, който си каже греховете и това да греховете си, си заминава и оздравява. Казвам ви го от опит. Тая година може би имаме около 5-6 души изцерени от рак. От рак. Лекарите са ги отвърлили. Изневерили на жена си, изневерили. Това прави, прави, това прави, прави, Бог го изцеля. Ти изневерили на мъжа ти, изневерили. Ти това направи, направи, това прави, прави. И Бог ги изцери. Другите мълчат, ще се молиме, ще пееме,
ще постиме нищо, умреха. Постиха, пеяха, не знам какво правиха и умреха. И повтарям това, защото в... къде бехме в... при тая, при... станаха там, модерно ново учение сега, като е болен някой, събираме се, пеем и Бога и цирел. Е, не се получи. Повтарям го да чуете. Нали пеяха на Виктор Вирчев, пеяха цяла нощ. И умре. Нема да стане. Станало е некъде в Кърчали и са се молили на един болен и се пяли през нощта и той е оздравял. Ама този човек си изпадал греховете. Има Слово Божие. Не го ли изпълниме, нема да стане. А Словото е. Зле ли страда някой, сам той да се моли. Болен ли? Да призове църковните презвитери. Да го помазва Слово Господно има. Молитвата, която е с вяра, ще го привдигне. И ако е сторил грехове, ще му се простят. Кога? Като ги изповяда. Изповядайте греховете си един на друг и молете се, за да бъдете и царени. Изпълнете това и Господ си изпълнява останалата част. Не, ние няма да си изповядаме греховете, ние няма да се молим, ние ще пеем. И ми пейте, ама ето резултата е нула. Резултата е нула. Добре, по-натам. И моли, ти като се моли за Бог освободи на те, които са вързани, натоварени, вече към края на молитвата, виждам, ама не му се вижда края, една редица от каруци, такива с чергила, ама от тия американските каруци. Да. Ама не се вижда края на редицата, както бех аз. Некъде в далечината продължава така цялата редица. Керван от каруци. А къв е това керван и къде пътуват тия каруци? Ти когато се моли за тия натоварени, Бог да ги освободи. Според мен това са каруци, са разправиите. Много често, нали, и ние си мислиме, имаше едно момиче, Соня, се казваше, ако не се лъжа, тя имаше проблеми и беше дошла та пред моя плод през зимата и седнала на пейката, аз отивам при нея и тя се опита с краката си да ме ритне, така аз се отстраних и тя пада на земята. И в това време идва една моя съседка. Тя работеше в психиатрата, медицинска сестра и викам, не е добре момичето нещо, вика, аз ги оправя много бързо. Как? С шамари, вика, бой! Така ли трябва да ги оправя? С бой! И Сончето отишла долу на 2-50-та и казала, Петър Велев ме би. И Румен, без да знае, значи Петър Велев така ги лекува, с шамарите. Не съм я докоснал, тя си падна сама. Засили се да ме ритне, тя ми се опрева. Мене маса завъртях само и тя излета и падна. Това момиче се оправи, ожени се в Македония, има деца, има семейство, доколко знам, мисля, че Томи я познава, ги познава. Заминаха за Америка. Оправи се момичето, жени си и така нататък. Как да се отнасяме към тия хора? Какво четохме до сега? С кротост, с любов, с милост, не с шамари. Ама те крещат, ема те крещат, ама ние не трябва да крещим. Ние не трябва да крещим. Макар че екзорцистите някой път там повишават тон в името на Исус. Защото се връзваме. Така ли мислите ли, че Исус е крещял, когато е изцерявал болни? Той само каза, излез в името на Исус и той с крясък излиза.
Викал ли Исус, когато се е молил за болни? Много! Апостолите викали ли са, крещели ли са? Не. Какво правиха апостол Павел и Иоанн? Сребро и злато няма. Това, което имаме, това ти дава. В името на Исус стари и ходи. Толкова. Толкова. А ние си мислиме, ще викаме цяла нощ, ще крещиме цяла нощ и той ще оздравее. Няма да стане. Няма да стане. Какво трябва да стане? Да повярва. Какво пише там за тоя? Видя вяра в него. Видя вяра. Добре, брат Димитре, имаш дума. Откровение, 19 глава, от 11-14 до края. След това видях небето отворено. И ето бял кон. И он е който яздеше на него, се нарече верен и истинен. И съди и воюва праведно. Очите му бяха като огнен пламък. На главата му бяха много корони и носеше написано име, което никой не знаеше, а само той. И беше облечен в дреха напръскана с кръв и името му беше Божието Слово. И небесните вишки, облечени в бял и чист сън, следваха подир него на бели коне. И за устата му излизачава стърмеч, за да порази с него народите им. И той ще ги управлява с желязна тояга и ще стъпчи лина на лютия гняв на Бога всемогъщи. И на дрехата и на бедрото му имаше написано име Цар на царете и Господар на господарите. После видях един ангел, стоещ на слънцето и извика със силен глас. Каза и на всичките птици небесни, които летят посред небето. Дойдете, събирайте се за великата Божия вечеря, за да идете месата на царе и месата на хидници, месата на яздещи на коне и месата на конете. На човеците, свободните и роби, малки и големи, и видях звяра и земните царе и войските им събрани да воюват против яздещият на коня и против неговите против неговото воинство и звяра биде уволен. И с него лъже пророкът, който бе извършил пред него знаменията, с които измами човеците, които бяха приели белега на звяра и които се канеха на неговите образ. Те, двамата, биде хвърлени живи в огнето езеро, което гори с жупил, а останалите бидоха избити с мече на издящият на коня, което излизаше от устата му, и всичките птици се наситиха от месата им. Амин. Баща наш небесен, сърдето сме ти благодарни за днешния ден, който преминава от човек. Ти благодарни
за словото, което се е дал да се получаваме. И ти се молим, че бъде разкривани словото със светли духи, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, твой възлюбен син, който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпления. Той умре заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашите оправдания. Възнес се в слава и царува до вечни векове. Благодарим ти за църквата, която си създал Господ Исус. И ще ти си основава върху кръвта, която си пролял на Голгофския кръст. И си ни отвил тези истини, си ни призвал и си ни ръководиш чисто път си. Ние се нуждаем от твоята благост, от твоята милост. Ние сме души такива, каквито сме. Ти ни познаваш по-добре, но ни купнем за твоето царство. Ние желаем твоята църква да бъде наистина светлина, която да разнася благата вас и всеки един от нас да бъде верен твой си любов. Това е нашето желание. Но не знаем, че ти всемогъщи Бог можеш всичко да вършиш това скоро според твоето слово, което си намеждал. Тези истини си ги разкрил чрез Духа си. Затова така се молим. Благослови църквата си в нашата страна. Благослови всеки един от нас. Амин. Ни оставяме себе си в твоята мощни лица. И ти се молим. Изпълвани с Духа си, ръководени онова, което вършим, да бъде за прослава на Твоето. Това моля в името Христа. Амин. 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 Така, сега, преди да продължа, искам малко да кажа нещо, като ни е крайъгълен камък, тук братът говори, аз съм взидал много камъни, мога да ви кажа, защо се слага този камък и каква е неговата цяло. Камък определя две неща. Посоката, по която се строи, и височината. Затова ние трябва да се равняваме с този камък. Този камък ни е дал посоката, по която трябва да вървим. Но този камък ни е дал височината, по която ни трябва да се равняваме. Не може да вървим по-горе, нито по-долу. Той определя неща. Това е същността на крайъгълния камък. Христос е този крайъгълен. Той ни дава посоката, по която да вървим. Но той ни дава и височината, която трябва да стигнем. И сега продължиме. Небето отворено, Божията войска слиза. Линият кон, обаче е различен. В началото си спомняте, там тези най-бял кон, който са сиздач, на който се даде лък, побеждаваш да победи. Това е белия кон в началото на откровение. Но този бял кон е съвсем различен от този, който онова беше действието, което Бог върши чрез църквата да разпраща своето благовестие. Той ще победи, а победителят вече идва. Това е Господ Исус Христос. Неговата войска са ангелите. Къде се насочва? Йосафатова долина. Йосафатовата долина е около потока Кедрон. Тези, които са ходили в Израел, това е на запад от Ерусалим. Там е Йосафата около Кедрон. Йосафатовата долина започва от Армагедон. Хълма на гръбопорията Армагедон. И завършва
с гената огнена е много ведало. Това е Йосафата до долина. Долината на, на осъждението. Бог събира всичките народи в тази долина, Йосафата до долина. Кой ги събира? Ако си спомняте, имаше три нечисти духове, подобно на, на жаби. Изпратени за какво? Да съберат земните царе. Жабите са символ на користолюбие. На любовта към среброто, към парите, сребролюбие. И тези духове подманват всичките народи, заедно с техните управници, да се съберат в Йосафатовата долина. И там Бог призовава какво? Един ангел призовава небесните птици. Някои, които се занимават с откровение, смятат, че вече Бог почва да събира тези птици. И вижда, че има много бройни птици, които са вече в Палестина, които преди това ги не имало. Но това са лежиадите, които трябва да очистят земята от тези трупове, които ще бъдат убити от яздещият намерят кон с меча, който излиза от неговите уста словото. Какво ще съди Бог? И защо се събират тези народи? Подмамват от богатствата, което има в Палестина. Някои смятат, че в Мъртвото море има такива богатства, минерали, които ще задоволят целия свят и се намират там. Людите се подмамват с тази плячка, която ще обира там безпрепятствено, защото в книгата на пророк Езекиел се казва да обереш ли си душа людите тук. Така че Бог подмамва тези народи, всички човеци, които искат печалба да придобиват неща и тя се подмамва. Злите духове ги подмамват, че там ще има много голяма печалба, безпрепятствено може да се събере. И още нещо има. И в книгата на пророк Йоил казва: людите разделиха земята ми. Ще бъде съдени за това, че са разделили земята. И земята е разделена, нали не зря. Има право. Тук малко ще дам отклонение. Земята, която владеят сега Израиля, те си я платиха. Тя е платена. Тя не е завладяна. Тя си я платиха тази земя. А ги обвиняват, че са агресори, че са завладели земята. Знаете ли за кой са? Ма те не ги знали. Людите, които живееха там, бяха подмамени да напускат и да не ще унищожим Израиля. Вместо да унищожат Израиля, те унищожиха себе си. А сега ги обявяват, че са грешали, че са завладели земята. Те се платиха земята. Те се платиха. Нищо, което людите не искат да го изявят на хората, но ги обвиняват, че са агресори. Но Бог знае тези. Разделиха вега земята ми и затова ще бъдат съдени в Йосафатовата долина. Това, което ще направи Бог. Юридически Израил има нотариален акт, даден от Бога. Тая земя е ваша. Нашата земя кой не дава? Ми Бог не дава. Що определя времената, местата на заселището на всеки един народ. Така че не може да владееш нещо, което не е твое.
Именно това правят людите около Израиля. Владеят онова, което не е тяхното. То е дадено. За това ще отговарят. Още едно нещо ще отговаряме. Че замърсяваме земята. Пише в Отрове, замърсяват земята. И ще, ще бъдат съдени човеците, че са замърсявали земята. Така че внимайте какво правите с тази земя, защото тя е земята Божия. Псалом 24. Господна е земята. Така говори. Господна е земята. Така че тази земя е Господна. Тя не е дадена да живеем, ама трябва да се грижим за нея, да я пазим, защото ще отговаряме. Така пише в Откровение. 11 глава, 10 стих, мисля, че беше. Или 10 глава, 11 стих, тема, значи. Така. Много ще бъдат убити много люди. Тези трупове, които ще паднат от меча на Божия Син, трябва да бъдат очистени от тези птици, които ви призова, елате, да едете меса. Защо? Защото идва момента, когато Христос ще установи царство, но всичко трябва да бъде очистено. И Той се грижи за това нещо, да се очиства всичко, защото идва Неговото царство тук на земята. Какво друго ще стане? Лъжецърквата беше унищожена. 18 глава падна в Великия Вавилон. Кои трябва да бъдат унищожени? Лъжепророка? И зяре какво? Живи хвърни в огнето езеро. Да се очисти земята от всичко за зло, което се е вършил, защото идва Божието царство тук на земята. Хилядогодишно. За Господ подготвя земята си да бъде чиста, когато управлява Той. Това ни съобщава тук в 19 глава. Лъжепророкът. Вярат, живи в огнето езеро. Там се праща. Земята се подготвя за идването на Божия Син. И това нещо Бог не съобщава. Сега, през седмица водех така, там, понеже пророчествата, това е пророческата книга, Библията. Няма в този свят никаква друга пророческа книга, освен Библията. И тя не е дадена. Какво значи пророчество? Предварително съобщена история, която ще се изпълни и Бог е дава на църквата. Бог се грижи църквата да знае какво ще бъде до свършека на века. И го е дал тук. И го изпълнява. И знаете ли защо е писано? За да не може никой онова, което Бог е определил и го видял в бъдещето, че ще бъде изпълнено, то е записано и никой не може да го промени. И Сатана се мъчи да промени нещо от пророчеството, но не може, то е записано, не може да се измени. Проблемът за нас е друга и за всички човеци е, че пророчествата се изпълват чрез човеците, които са пък със свободна воля. Могат да участват, може да не участват и спрят тяхното изпълнение. Но моето не участие не възпрепятства Божието действие. Аз не съм воен, не съм съгласен, не съм друг, че ми се мести. Той не е ограничен в тези действия. Така че, ако аз отказвам да участвам, ще бъда заместен. Но
Бог, че няма да възпрепятствам неговото изпълнение. Той ще изпълни волята, защото е казал, това ще стане. И затова четем в Новия Завет, за да се изпълня пророчество. И Христос именно това върши. Как ще се изпълнят писания? Той задава въпрос. Как? Защото е писано. Трябва да се изпълни. Защо? Това е Божията воля, предварително изявена на църквата, да знае до свършика на века. И сега искам, между другото, позже ми дойде на му, реструктуриране, да се реструктурира, отново да се структурира църквата. Това е новото модерно изявление, което се шири вече в църквата. И тук дойде и в България. Да се реконструира църква, така ще реконструира. И той идва от една философско учение в известно в Щатите, прагматизъм. В една своя книга Уилям Джеймс, един от основателите на прагматизма, издава една книга, ще ви кажа на български, многообразието на религиозния опит, difference of religion experience. Бог по време на история, развитието на човешката история, от време на време, прогресивно, давал части от това, което човеците трябва да усвоят. Разкривал им бъдеще и съвременните неща, които те трябва да ги асимилират усвоя и след време им открива още ново. След време им открива още ново. Обаче Уилям Джеймс е много внимателен. Това прогресивно откровение завършва с Христос. Но съвременните пропагандатори казват, че сега пък Бог дава нещо ново, което трябва да се мъгне в църквата, да се реконструира ново църквата. Нещо от ново. Именно това. Бог ще дава ново откровение сега. Поне по това откровение трябва да конструираме вече църквата, да се съобразява с новите неща, които се дават. Но това няма нищо още с прагматизмом. Аз съм се занимавал с прагматизмом. Моята дипломна работа е завършване на философия, именно християнство и прагматизъм аз. Така че съм много добре запознат от съвремените. Тези, които го проповедят, не го знаят както трябва, но те вмъкват нови неща. И така, Бог събира света в Йосафата до долина, да се разправя с тях, че са разделили земята му, че умърсява тази земя и всичко трябва да отговаря. Но той подготвя за неговите вярващи, които ще управляват 1000 години. Ако ще Господ, ще продължим следващия път. Очеклади, благодарим ви за тези истини, които си ни дал чрез Словото си. И ни се молим Твоята благодат да бъде с всички нас. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец и силата и общението на Святия да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това место, с Христовата църква в целия свят. Сега и през вековете. Amen. Amen.